Господин Стефанов, първо благодаря, че приехте нашата покана да бъдете гост на Experience.bg. Поводът за днешното ни интервю е 20 години студентски съвет. Всъщност, как ще протекат тържествата по отбелязването, ако мога така да кажа, на тази наистина много знакова годишнина в историята на университета? И аз да ви благодаря първо за това интервю. Всъщност, нашата организация е създадена през 1991 година и през цялата 2011 ние сме решили да направим един богат календар от събития, с които искаме да отбележим 20 годишната от създаването на нашата организация. Тези събития ще бъдат с различен характер. Есента ще планираме една сериозна конференция научна, която ще бъде с акцент и върху студентското самоуправление, но ще има и научна част, в която студентите на нашия университет, а и техни колеги от цяла България ще кандидатстват с различни икономически разработки на финансови и счетоводни теми. Ще има, разбира се, и други значими събития. Предвиждаме един мащабен концерт, който ще се организира на 15 май тази година в Зимния дворец на спорта и ще бъде абсолютно с вход свободен за всички гости. Поканили сме, идеята е да поканим колеги не само от УНС, но от целия студентски град, от цяла София. Поканили сме Графа, Бете, Румънец Енчев, само Анешка Робра, така че ще има едно близо 5-часово грандиозно шоу за нашите колеги и приятели. Това, което прави впечатление обаче, че ви имате наистина много добри отношения с ръководството на университета. Направи впечатление, че и на конкурса, който споменахте, и ректорското ръководство беше много активен участник, дадоха се награди на ректора. Всъщност, промени ли се моделът на взаимодействие между студентския съвет и ръководството, администрацията на университета в годините? Да, всъщност това е и генезиса на нашата организация. Идеята за зараждането на тези организации е всъщност да са един партньор, един колектив на ръководството, на академичните ръководства в отделните университети. И този процес на студентско самоуправление извървя доста сериозен път. Ние сме горди, че всъщност нашата организация е първата от подобен род след демократичните промени от 1989 година и всъщност е доста по-рано създадена, отколкото, т.е. създадена е преди реално формално да бъдат заложени тези организации в Закона за висшето образование. Чак през 1996 година Закона за висшето образование регламентира, че във всеки университет трябва да бъде изграден студентски съвет. През тези години, дето вече в наши дни, почти няма университет, в който да няма студентски съвет. Конкретно на вашия въпрос, специално в УНСС ръководството на университета от дълги години е, бих казал, гледа нас като на равностоен партньор. Това е много важно за нас, защото реално имаме възможност да участваме в управлението на висшето училище. Да, ректорът е патрон на голяма част от нашите събития. За следващия ни концерт, който ще правим, самият ректор е патрон на мероприятието. Всички тези мероприятия са мислими без ректорска подкрепа, защото в крайна сметка университета финансира тези прояви. Но не бих искал да акцентирам, че единствено финансовата подкрепа е това, на което ние разчитаме. Всъщност много по-важното е, че академичното ръководство се слуша в нашите предложения, обсъждаме ги и така ние се опитваме да бъдем новото, да вкараме непрекъснато нови модели. Ето сега сме на прага на въвеждането на една цялостно нова система за оценяване в университета ни. Опитваме се да въведем тестова система за оценяване, която и да бъде електронизирана. Дори в момента продължават да текат ремонтните работи, изгражда се сериозен тестови център в УНСС и идеята е един ден, надявам се в близките 4-5 години, един ден всички изпити семестриални на нашите колеги студенти да бъдат извършени по електронен път, което и да елиминира изцяло субективизма при оценяването, да изчезне изобщо възможности за манипулиране на системата, за приписване, за всякакви видове ходатайства или различни порочни практики, които със сигурност съществуват във всички сфери на живота и всъщност и във висшето образование.
Традиционно университетът е известен като университета, който подготвя управленците на страната. Не говоря само за правителството, за държавното управление, но и за бизнеса. Как вие смятате да задълбочавате взаимоотношенията между бизнеса и университета, кадрите, които се подготвят всъщност за него, тъй като много често, наскоро и КРИП, една от най-големите работодателски организации, каза, че това е много сериозен проблем. Какви кадри се дават от университетите и всъщност какво очаква бизнеса от тях? Да, това е един доста сериозен въпрос, в смисъл, че в последните години има непрекъснато едно напрежение между бизнеса и университетите. Съвсем основателно, според мен, бизнесът обвинява университетите, че подготвя младите хора доста общо, няма практическа насоченост на знанията, които се получават в университетите. От друга страна, аргументът на университетските ръководства е, че всъщност университетът, неговата задача, неговата роля е да дава базисните знания за подготовката на хората за един период от 30-40 години, в които те ще се трудят, и няма как да даваме такава конкретика на знанията, така, защото един студент в момента, в който се дипломира, да започне да работи, да минава в едно работно място с буквално за няколко дена да стане полезна част от една фирмена структура. Но със сигурност има много какво да се направи в посока на това образованието да стане по-практически насочено, и ние в тази връзка като студентски съвет търсиме варианти за това. Разработваме една програма в момента, която още е с работно наименование, но най-вероятно ще бъде бизнесът влиза в университетите. И тази програма цели няколко основни цели. От една страна да се опитаме да чрез организиране на публични лекции на водещи икономисти и хора от бизнеса да се опитваме да представим как стоят нещата реално в практиката пред студентите. От друга страна се опитваме да организираме конкурси за икономически разработки, които да бъдат по конкретни проблеми, които да бъдат оценявани пак от експерти от бизнеса. По този начин бизнесът ще има възможност да открие млади таланти и да започне да се грижи за тяхното развитие по-отрано. Опитваме се да разработваме и, т.е. надяваме се да започнем да организираме все повече стажове за нашите колеги студенти. В момента всички студенти така или иначе имат по учебен план преддипломен стаж, който обаче все още не е организиран институционално, а всеки един завършващ сам организира този свой стаж. Нашата цел е с времето по-голямата част от студентите стажовете да бъдат организирани институционално. Самия университет чрез контакти с фирмите да дава възможност на голям брой свои студенти да правят стаж официално по този ред, защото имаме съмнение, че в стремежа си да облегчат завършването си, част от колегите ни всъщност предпочитат стаж в някои по-малки фирми, където имат контакти лични, и имаме съмнение, че една част от студентите, които преминават този стаж, всъщност го преминават напълно фиктивно. Отделно, че другия проблем е, че в много от фирмите гледат рутинно на тези стажове, понеже те са неплатени, почти не натоварват с нищо студентите, просто и те гледат, образно казано, да добият номера, и в крайна сметка нашите колеги завършват много често, голяма част от тях завършват без да имат един ден трудов стаж, без да са се сблъскали реално с проблеми от практиката, и това според нас е проблем. Ако днес имате възможност да се обърнете към бизнеса, какво бихте казали като послание и съответно какво бихте казали на управляващите, на хората, които определят политиките в бъдеще в областта на образованието, тъй като много често каквото и да се прави в държавата, обикновено реформата започва именно от образованието. Всяко управление решава, че ще променя нещо, било в средното или в висшето образование. Би било редно да се замислят върху това каква реформа ще се направи в висшето образование, защото последните 5-6 години като че ли повече се обръща внимание на средното образование, което може би и по-редно, защото там е по-голяма част от учащите се, но и това е все пак основата. Но в сферата на висшето образование се натрупват проблеми и те много скоро ще ескалират. Какво имам предвид?
започва да се дава така един превес, бих го нарекал, т.е. да се подкрепя повече частното висше образование, частните университети, което в известен смисъл леко дискриминира държавните. От гледна точка на това, че държавните, въпреки в академичната автономия, държавните висши училища нямат право да определят своите такси, размера на таксите на учащите се. Има таван на броя приемани студенти. Изобщо има доста показатели, по които държавните висши училища са ограничени. В тази криза обаче реално ние не сме конкурентно способни като държавни висши училища на частните, защото там реално с по-високите такси и с по-големите приходи те могат да си позволят и съответно по-високо възнаграждение и по-качествените преподаватели респективно бягат на там, което е един процес, който започна преди няколко години и ако той не бъде, ако тази посока не бъде променена по някакъв начин, ние сме на прага на това след 10-15 години всъщност съвсем да уважим държавните висши училища, което ще бъде жалко на фона на това, че всъщност в тях в момента е целият интелектуален и академичен ресурс. Или поне преди 5 години е бил изцяло там, защото почти нямаше частно висше училище. Така че молбата ми, т.е. обращението ми по-скоро би било да се помисли сериозно за висше образование и да се поставят нещата, говореше се дълго време за нов закон за висше образование, той не стигна до никъде. Да се помисли реално, да се види кое би било най-полезно за страната и как да се поставят така нещата, че държавните университети да не изпадат в ситуация да бъдат игнорирани по някакъв начин или възпирани. Един последен въпрос. За какво не стигнаха 20 години на студентския съвет на УНСС? Какво очаквате от тук нататък? Какво трябва да направим? Ами, да ви кажа, много неща. За много неща не стигнаха 20 години, просто защото конъюнктурата непрекъснато се променя и целите се изменят. Ако първите, да кажем, 10 години всъщност целта на студентските организации е било изобщо да бъдат създадени на повече места в страната, да почне да се говори за тях, да кажем за вторите 10 години тези организации да оцелеят и да придобият някаква важност в университета, т.е. да бъдат приети като равноправен партньор на ръководствата, то може би предизвикателството от тук насетне повече студенти да се обръщат за помощ от страна на студентските съвети. Истината е, че все още дали по български, но ли това съществува в цялата страна, нашето гражданско мислене е малко, бих казал, изостанало, не толкова европейско и това най-бавно ще се промени. Трябва гражданите да осъзнаят, че могат да се борят за правата си пред определени институции. Това остава някакъв канален ред. Сега напоследък наблюдаваме непрекъснато протести за най-различни неща, което е много хубаво, но като че ли вече времето е такова, че би трябвало да отминава времето на това да за всяко нещо да се протестира на улиците. Би трябвало хората да протестират там, където всъщност са пред институциите, които всъщност могат да решат проблема. И в тази връзка в университетите тези институции са студентски съвети. Тоест, пред нас предизвикателството ние да бъдем все по-полезни за нашите студенти. Защото в момента нашите дейности са насочени в някакво направление. Едното направление е отстояването на някакви общи глобални въпроси, които касаят голям брой студенти. Както, например, ние в момента се борим за въвеждането на електронен изпит, и семестриалните изпити да бъдат по електронен път и да бъдат тестова система. Борим се да има уеднаквени критерии в оценяването на студентите. Борим се да има анкетиране на студентското мнение анонимно, което студентите да могат да оценяват своите преподаватели и всъщност тази оценка да има някаква тежест в бъдеще, както и в всички уважаващи себе си европейски и американски университети. Борим се за това да се разкриват и 3-годишни бакалавърски програми в УНСС. Изобщо много неща, но те касаят университета като цяло. Ще ни се да почнем да отстояваме и отделни частни проблеми на определени студенти, които имат проблем по дадени въпроси, които в момента ни търсят. Може би дали защото не знаят за нас, дали защото не вярват, че ние можем да им помогнем. Но не мисля, че са малко студентите, които имат някакви конкретни проблеми, а те не се обръщат към нас, което за нас е всъщност предизвикателство през следващите години.